Гумени плодове в САЩ, пелещи се и бълбукащи дини. Видео, публикувано от популярния ютубър Слави от The Clashers, показва видеа, в които се виждат странни аномалии, свързани с плодовете и зеленчуците в САЩ. Десетки американци заснеха видеа, на които показват как хранителни продукти, закупени от супермаркети, се държат като гума. Хайде да проверим фактите и доказателствата и да видим дали всичко това е вярно. От видеото на Слави виждаме профилите, които са източници на тази информация. Първият, до който достигнах, е Success by Kim, където се показва диня, която при разрязване изпуска балончета. Но един детайл ме накара да се съмнявам дали това е цялата истина. В описанието са сложени няколко хаштага, един от които Funny Videos. Това ме води до мисълта, че е възможно това да е само тренд за събиране на гледания и последователи. В друг клип на Габриела Нелзен Мейкъп, който също видях от видеото на Слави, кората на динята се бели, както Слави описва, като нейлон. Потърсих в Google малко повече информация по този случай и разгледах и останалите видеа в този TikTok профил. Така попаднах на обяснението. В последвал пост жената прави експеримент с нова диня, посъветвана от коментарите. Разрязва я на две, като едната половина държи в хладилник, а другата в фризер. Когато ги измива с вода, се оказва, че беленето на динята се получава, ако преди това тя е била замразена. Let's try it with the frozen. Явлението се дължи на факта, че дините биват транспортирани в камиони, снабдени с камерни помещения, където усвояват влага. След третиране с по-топла вода и триене по повърхността, влагата избива и се отделя най-горният слой от динята, което доказва, че няма нищо изкуствено в нея и е годна за консумация. След като направихме проучване и сравнихме данните за двете видеа, те показват, че видеото с аномалията има 20 милиона гледания, докато второто, показващо реалните причини и факти, има само 300 хиляди. Затова проверявайте всяка информация, на която попаднете, и се наслаждавайте на плодовете.